Днеска официално започва нова глава от моя епос. Епос е литературен род, който обхваща всички повествователни текстове. Какво значи това? Че обикновено имаме герой или някакво племе или група от хора, която ще премине през изпитания, ще победи злото, ламята или врага и накрая ще има щастлив край. Тоест, епос е властелина на пръстените, епос е Иляда, епос е Подигото. Всеки народ има епос, всеки народ има някакъв героичен разказ. И ние може да гледаме реалността наративно, т.е. епическо, да я гледаме като някаква променлива история, в която ние се надяваме да има щастлив край. И така, епосът не съществува само в учебниците по литература. Всеки един филм, който гледаме в първоначалната си форма е епос. Всяка една игра синглплеер в първоначалната си форма е епос. Всеки ден от живота ни може да работи по законите на епоса, а защо не и целият ни живот.